O scu napravi. Stoi. Ai, mă, uște de jif. Se știi. Tot. O, cafet, hackeră. M-am curat. Cu napravi. Wow. Четвърти сезон на Fortnite Battle Royale е тук, така че ако не сте свалили играта, може да го направите напълно безплатно от линка в описанието на този клип, като така ще подкрепите мен и канала ми. Скачайте! Аз съм горящия, кардец на килове, баци. Какво нова там в далечината? Стадион. За баскетбол. Там с на лед деца играй, не разсещаш? Мале, какво има тука? Това не знам дали знаехте, че е в игра, обаче, what the hell? То спакари кацна, фай сте се изгуби. С тези рампи там горе, бе. Брато, не знам, просто хвана ми окото и трябваше да дойде да проверя. Колючките ги махнаха, брат. Ви гледахте ли как се глючват под мапа, където зоната не може да ги уби? Айде, на здраве! О, тук ли трябва да дойдем? Да, е сега идвам аз. Четвъртата. Част на екзодия, идва. Аре по-бързо, четвърто звено. Буквално е последен на отзаде. Това ще Тония ми взе клинджерите, аз ходи да търся други. Качувам купон. Купон ли стават кълтри, момчета? О, да! Идва тази диско топка, сега ще качувам, нямам думи. Оп. Не бе, не ставай бе! Ректира. Не бе. Айде, аз съм на тавана. Чакай, майни не е Дария, не? Сега ние минахме, бе. Иди пак там. Трябва да си да. Такова фърверги. Да. Не спирайте да танцувате, сега не я виждам даже, бе. А, бе, излук нещастно. Чакай, сега ще помогна. А, то щупи топка. Я танцувай, хеване. Той я щупи. Кога ти кава преба? И гледай, какво е топка? Пребане, бе! Не съм бе, ето работи бе, танцувай, не съм бе сме. Танцувай бе този. Добре, със силата на нашето танцуване. О! Е, бебе! Е, бой! И публиката се побърква. Добре, вече наистина да си ходим. Разочарование. Дари ми чаленджата и че съм щастлив, въпреки че отне едно време. Заради файс. Кой гарми е? Този. Не, този е мелонзи. Детонаторите като ги бъфиха вече не са пален бокук между маяко. Кое е четвърката ли? Те дърветата са с друга текстура. Дърветата като ги чупиш вече имат анимация. Каква анимация имат? Ми да разчупват се на много малки парчета и тогава... Ага, не е преди като на някакви... Това е за хората, дето имат ефекти в тази игра. Аз съм плебей и слабневе процесора. Опа. Гранати има тука много, много гранати. Към 6 поне. Предизвикваме на танцов дуел. Аз предизвикам да ме донетне. Предизвикам да ме донетнеш 5 евро. Какво правим се? Опа, това не бяхме ние. Аре към кум шалъка. Чакай, той не гръмна ли от Уест бе? Над главата им падна между чакъв. Айде пушка, пукна. Кога заплющят снайпери, снайпери. Е, ако съм не се е там горе на уно и нещо. Ох, чак до там да са в катера за него ли? Мързима брат, аз съм стар чак. Айде към уно и. Може ли да им взривим такъвото? Опа, някой открити дървото тук пред мене. Ари е. 172. Открити му главата, бе. Ето го там, бяга долу! Бяга долу! Ай, ще иска бе всичките клингъри, ама ще убива, бе! Ха-ха-ха-ха! Кой ти казах, че кърда кило, бе? Това как търъшна! Файс! Файс за теб! Бъх! Защо не умира, бе? Да, ти... Нинджите, я ми оставите патрони на мен. Ей, пичо, имаме проблем. А, да, че Файс ще умре. Но. Зоната иде. Но. Има аптечка тук, да ти взем ли или ще такаваш?
Оф, някой ми взе, някой ми взе таковото, брат, снайпера. Ясно. Так му си го аресах. Тука ми е се там. Някой няма jump pad, mump pad, такива неща, ма? Започвам да се убивам. Ами... Убивайте се. Не можем, той боли много, ама... Е болката само душа. То това не боли, това не боли, спокойно. Или тебе да стрелят хора. Оле, пред нас има тук великата, великият дом на знам, Хари Потър, там замъка му. Що тъпанар се самоуби? Някакви хора тук наистина се самоубиват. Кеван пръска някакви хора в мъглата. Остана с това не дове. Горе, трябва има някакви... Не те добраха, нали? Те там са бият някакви... Лази, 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 лази! Тук са... Дай тя ги ръщим, докато са бият! Добре, да? Оу, ма ви сте много... Ще има бой. Трябва да е сам. О, не, не сам. Бой, аз съм тук. Добре, добре, няма проблем. Не умирай, че тигам хевана. Не мърдай, не мърдай. Стинвей, супер яко лагна, май. То убили го, Файс? Да, да. Не, не съм. Ужас, той е на някакъв много звуковен. Бара, бара, бана. Бой, бой, бой. Бой, бой, защо, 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 браво, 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 това беше много яко, брат, много яко, много яко, много си добър. Право ги убиваме. Аз съм доктор Респект, брат, трябва да хайпвам отбора като танк. О, всички дроп ли му се разсипа тук? Аз убих някакъв мат. Къде му е дроба? Дроба, да. Вика, къде са всички тяйте ми? Няма ли ще ни, брат. Нямам нито хелт, нито щит, нито нищо. Бате, како, како, дай да бегаме към кръга, защото тук е... Мериш на лудници. Чакай, чакай, чакай. Нещо има ли? Оле, тук има неща, чакайте, аз си намерих. И там от среща съборете този изрут нещастен. Един малък щит си намерих, съжалявам. Аз имам два. Момчета, 25 секунди някой ми каже. Моля ви, скажете ми, че имате джампад. Стинове, дай един щит, бе. Па, ява към мене. Намерих джампад! Това пада. Момчета, елате къде стимуле, елате къде стимуле да слагам джампада, защото няма да оцелим. Оле, давай, бързо, бързо, бързо. Що се не еш почна да не стреляй си малко? Давай, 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 давай. Чакай, чакай, още може. Качай, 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 давай, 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 давай. Бързо. Аре, аре, аре. Оооо, добре, не се пъгнах. Да, ще стигнем до... Не, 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 ако, чакай, чакай, ако кацнем, ако кацнем, ако кацнем и вземем по един камък, май ще може да избягаме. Само че аз виждам тук два камъка само, но тъп. Кой е най-ново хелт? Аз, добре, може един камък за мен, другия за Файс. Аре. Е, това е нечестно. Това е дискриминация. Вие имате хелт? Аз нямам огън. Ей, сега аз както подскачам като ме отлепят. Бой, нямам никакви материали, човек. Направо не знам какво става тази игра. Не си им някакви. Хогвартс вика, това е... Аз казвам на Хари Потър къщата и толкова. Тук има пострел на моста, на моста. О! Нещо пука. Да, виждам един на 194 има един. Ей, тук горе има още един. Само че тази зона... Аз по хубаво, с чудо ли да ни чакам? На 60 също има един. Мале, то яко пука, ба. Единия го няма. Няма ли го? Да, единия се ръка. Животно. Ето тук, ето тук, ето тук, пред мене. Някой скача тук. На 60 имаш. О, не, той един път ме отцели. Не, на малко. Още един има, още един има. Браво, може да ме дигнеш. Застрема, застрема, застрема. Не, не мога, чакай, чай, че на 60 имаш хора. О, о. Аз
Хора е, над нас има хора! Да, един си горе и гледа. Давай над нас! Виж го как си гледа! Виждам го, брат, виждам очкото! О, някой каца. Това беше грешка. Той един е падна. Той един е тука горе. Мама е жив. Той горе на малко. Болка, принеси. Някой друг на обстрела отдалеч. Стига стрелях ти, бе. Минус малко. Оу. Няма проблем, те ще го убият, надявам се. Двама са. Тръгнах да игра, бат. Ни убихам половината сърба. При мен е, при мен е, при мен е изграда. Някъде. Не, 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 аре, убийте го! Аааа, вземи си карта. Някой го стреля в далечината, от много далеч някой го стреля, знаете. Те го убиха. И някой друг стреля по мен от далечината. Аре, бе, ти ли ми взем, ти ли ми вземката, бе? Имам джамбат, искате ли да скочим някъде? Тя е, че много тъпи. Аз нямам, нямам никакъв хелт, нямам никакъв хелт. Аз също. Охо, стреля 195. Ела, сте за мини полушники. Мини полушники. Аз това намерих, намерих 4 минута. Намерих и RPG. Той си хаван цяска ме го взема. Ето като. Дайте, хори, зона, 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 зона. Имам джампад. Ясно. Джампад. Имам 2 минута, ще ти ги дам спок. Ракети, ако имаш да дропиш малко, съм за тебе и ще ги взема. Има една. И аз съм така много тъп. Що Стин ме не скокна? Брато. Стин имаш ли? Стин... Навърху, да. О, Стин... Стин имаш ли ракети, ракети, ракети? Не знам. Аз материали нямам. Имам 4 ракети. Я вот. Имам 14 ракети, пусна ги до мен. Да, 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 да. Аре, бе, то не ги дропна. Тие къде са, някой знае ли? А да, виждам ги пред нас на едно купче там стоят. Пред нас, наляво, ясно. На, на, 100, на 210, бе? Ето 14 ракети пускам тук. Да, са, това са другите май, целият склад. Чакай, 14 ракети. Да. Добре, дай ще ги взема. Е, там в това купче на 210 са на къщиката. Пипан продаж за сега. Патрондаш. Имам 28! Мале! Горе, горе трас, горе трас. Дайте нагоре. Дайте нагоре. Нещо за горе, там ще се. Нищо. Мате. Тука свайсме на поглед. Една псовня живот, бат. Това ти с на две кръв, аз на едно. Така е обратното. Опа, някой се качва, качва се към мене, качва се към мене! О, не! Дева. Стига, бе, човек, колко неща ми спочупих тебе. О-о. Господ, ракета. Карвам ракети по тях. Карвам ракети по тях. Тос, какво направи? Стой. Ай, още един жив. Сега там е. Тос. Той къв е хакър, бе. Малко трябва да оставай. Кво направихте? Вау. Оле, мале, това ще е много страшно. Всички се изредихме тук. Това се помисли сигурно за ебати господа. Запуши да една парня жива. Чакай сега, дигам един и другия почва да дига другия. Ти дигай и Хевана, чу ли? Окей. Верижна реакция трябва да има. Вече ректирах от теко, давай. Браво, бе. Чека, сам хак, мога да гледам отвънка? Виж, човек. Даже вече okay. Да получи кръв. А, чека, съм те дигам, ле. Ужас, извинявай, човек. Бе, Стил, бе, вижда, че са в рота отгоре. Вижда, че са козата отгоре, стърчи, човек. Пострижи се. Щитчета, дропя две щитчета, ед ги обещах. Преди един час. Бе, какво е тук, това така, бе? Уау. Кое ска матерало? Е, що ми взех титун бомбащо. Материал бомба. Ако някой има, имаме ли аптечки и такива неща? Аз бяха надолу, ама. Ай ще да се взема. Чак, не, не, не! Е, нищо няма ми оставите за хил, бе. Натя, бе, натя. Аз не знам какво това страх.
По толкова трябва да хилваме, то има един човек някъде. А, ме, аз не гледам хил, аз не гледам, съжалявам. Ей, да, спири... наистина остана само спири... един друг. Капани, о, капани имаме ли? Колко капана имаме? Това искам да знам. Имам 9 капана. Раз, дай да ги разделим и да го ръщнем, дай да го разделим. Трябва човек, кърдица е, днеска сме били 4 или 5 игри с капани. Имам още, значи общо имам по-малко от 20 материал. Е, сега ще дропя. Ще дропя? Да, 500 дърво. Това имам 3 капана. Ето още 3 капана тук. Ара, приятелю. То да не е мърсен, чуйте ли да е под мапа? Това ще е на удобно. Аре, къде ще... Ява да тук да удобно. Дропа, ама да почне да ходите, това е идея. Ето го, ето го, ето го, така. Чакай, чакай, закри се, закри се, закри се, закри се. Затвора, за... там ще остане. О, това той ли го има? Да. Той го има. Чай, чай, няма значение човек, смисъл. Не, не го стреляй, ще го убиш без да скажи. Не, не го стреляйте, моля ви се. Боли стената, боли стената. Вътре ли? Не, бе, схемване! Чакай, вътре ли е, къде? Намерих го. Давай, застрой го. Капан, капан, капан. Давай с капана. Капан, капан, капан. Аркадаш. Жужу, набит. Чакай, отгоре трябва още, отдолу трябва още. Бай, кубът, брат. Вече го няма куба. GG. Ако този епизод ви е харесал, не забравяйте да харесате клипа, да го шернете, да се абонирате за тези другите нормалници и да видите линка към Озон, защото иначе повече няма да убия човек с капан никога.